Здравейте хора, аз съм GamerKiller и днес, както сте разбрали от заглавието, ще правим един реакт на една от моите приятели, казвам тъжна анимация. Моите приятели всъщност един приятел ми каза, че тази анимация е много тъжна на Undertale. Да видим колко е тъжна. Да. Трайното край. Трябва да кръста заглавието. Не, по друг начин. Анимацията ще има линк долу в описанието, цялото име, да започваме. Е така. Само е така. Вау, човек! Те прави по-добри движения от мен. И пак имам. Мом. И сега се чупи. Мом. Не се чупи напълно, ама. И си на толкова шанс. Ауч. Гастробластър! Гастробластър! Това ли е тъжното? Не е чак толкова тъжно. Убей я! Убей я! Така. Ама... Тишкай! Тишкай, че ще те изпари. Така. Чайте, че малко по-силно. Така. И знаете ме. И я What? От фриск ли тече кръв или... От ножа? Да, от ножа. Ау!
Отдраскали са Санс. Жалко, той ме е любимия герой. Само налича. Тук. Папайрус. Това е истината и ще се сдържа. Вече съм мъртъв. What? Да, това е. Окей, хора. Надявам се да не сте се разплакали или нещо подобно. На мен не ми беше чак толкова тъжно, но си беше изключително тъжно. Просто днес е просто прекрасен ден, защото се хиля като куче. Не съм на училище и да, супер. Но тази анимация малко ме трогна. Да. Окей. Това беше, хора. Ако ви е харесало клипа, харесайте го. Да, харесайте го. Споделете го. Абонирайте се за още клипове. И да, коментирайте. От мен, бай-бай!